бях птица, щях да летя с вятъра. Ако бях пеперуда, щях да летя от цвят на цвят, за да разказвам историята на цветята, сухание на рай. Ако бях светлина, щях да пътувам, докосвайки всичко най-прекрасно на света. Но аз съм просто човек. Стоя стъпил на калната земя и мечтая да летя не на сън, а наяве. Дълбоко в нас има зрънце и на полет, и на светлина, и на красота. Нещо, което живее в душите, енергията да си творец. В 9-те факултета на народа
любител и на съветите от обществени, правни знания и по културата, в школите и в лекторите, около 1200 профсъюзни активисти и стопански кадри разширяват и обогатяват своите знания. Научно-теоретичната конференция, посветена на живота и творчеството на Емануил Манолов, внася нова светлина за приноса на първият български композитор в музикалната ни съкровищница. Тя е и една стъпка в проучвателската работа по откриване на неразпространените музикални писари на композитора. Голяма част от посетителите на дома са децата, утрешните строители на комунистическото общество. Може би тук, в дома на културата, те за първи път ще открият своите дарби, ще се научат да търсят и откриват хубавото в труда и живота. Многообразните инициативи от поредиците срещи с мъжеството, ветераните разказват, хиляди професии, едно послание, моята професия, моя съдба, разкриват пред децата красотата и тънкостите на всяка професия. Разказват им за героичното минало и настояще на родния край. А играта на техните приятели от детския приказен театър и носи много радостни преживявания. Пред изпълнените с любознателност и доверчивост детски очи оживяват героите от приказките, Пепеляшка и Седемте кучета, Бян Бибян и Пипи Дългото чорапче, тримата мускетари и тримата шишковци, Патуланци, Тайната на Черното езеро, Златното ключе. Полпотрепети будят многогодишните детски тържества, когато около празнично украсената елха и изкрящият бенгалски огън се съберат всички, за да посрещнат Дядо Мраз. Най-голямото оживление настъпва, когато се появят бъстрите карнавални костюми, изработени с толкова любов, напочивост и въображение от самите деца. В 9-те художествени колектива на дома, над 400 самодейци се занимават с изкуство, изучават законите на красотата. Състав за художествено слово, естрадно-сатиричен състав, театър на пантомимата, детски приказен театър, представителен състав за забавни танци, школа за забавни танци, детски и средношколски състав за народни танци, представителен ансамбъл за народни танци. Годишно те изнасят над 120 концерта пред около 100 000 зрители. За високото изпълнителско майсторство са сребърните и златни медали и лауреатски звания от 2-я, 3-я, 4-я и 5-я републикански фестивали на художествената самодейност. С отличното представяне на международни фестивали и концертни турнета, представителният ансамбъл за народни танци прослави името на България далеч зад нейните предели. Съветския съюз, Франция, Италия, Румъния, Унгария, Югославия, Белгия, Холандия, Финландия, Индия, Гърция. Най-голямата награда за изпълнителите остава признателността на възторжената публика, която ги очаква в препълнения салон, когато светлините на сцената грейнат и въпросите право ни стигнат. В 1964 година профсъюзният дом на културата разтваря врати за трудовите хора от Габрово, за изява на техните таланти и способности, за приятна отмора след забързаните трудови делници.
профсъюзният дом Емануил Манол, един културен институт, чиято дейност расте и се обогатява, заедно с социалистическото извисяване на работническата класа на града и окръга. Честит празник, уважаеми дами и господа! Когато усетиш такова вълнение, каквото има в тази зала, е важното да знаеш едно. Ние сме добрите последователи на великите хора и на знаменателните дела. Поставям началото на юбилейният концерт «Хубава си, татко Вино» по случай 50-та годишнина на Дома на културата Емануил Манолов. Храм на духа, дворец на вдъхновението, символ на Габрово. Беше и се остава емблема на съизмеримостта ни с европейските образци на архитектурата и културата. Беше и ще пребъде. Давам думата на заместник кмета на Габрово, госпожа Нела Рачевец. Добър вечер, уважаеми гости на Габрово, защото съм убедена, че днес тук сред нас има много хора, които са дошли за това събитие, за тази общност, за това преживяване. Добър вечер и на вас, уважаеми съграждани. Честит празник, честит юбилей на нашия Дом на културата. Мислих си, колко добре са случили думичката дом. Някъде знаете, в другите градове те са дворци. Само че на нас ни приляга дом, защото дома е усещане за съдружие, за семейственост, за топлота, за общи цели, за общо минало, за общо бъдеще. И наистина това, което аз знам, е, че тия 50 години много поколения са намерили тук не само своите творчески изяви, получили са аплодисментите на публиката, радостта на фамилиите си, но те са създали и едни човешки контакти, които, вярвам, днес са довели голяма част от вас тук. Искам да кажа, че и аз имам емоция към тази сграда и институция, може би защото съм родена на стотина метра в посока река Синкелица, но от детството си съм съчетавала сградата или формата със съдържанието. Мисля, че ние днеска се намираме в един прекрасен пример за това, тая хармония между форма и съдържание, уникалната сграда на нашия Дом на културата и десетилетията, творческа дейност, успехи, дейности, които са свързани включително и с познание, и с личностно развитие, но най-вече с култура, с творци, с таланти. И понеже се очаква общината да говори за проекти и за бъдеще, искам да стъпя на това, което до тук е създадено от достойни наши съграждани и да споделя, предполагам, че повечето от вас знаят, но нека все пак да го повторим, че реновирането, цялостното реновиране на Дома на културата, належащо от десетилетия, ще се случи в близкото обозримо бъдеще. Но в момента имаме одобрено задание, доклад за енергийно обследване, възложено на проектиране и тази пролет, разбира се, тази пролетта на 2015-та, общината ще получи инвестиционния проект, който в себе си ще съдържа както енергийната ефективност на тази сграда, така и ремонтиране на пространствата, вътрешните и отделните помещения, разбира се, цялостно преобзавеждане, преоборудване на тази сграда, която се нуждае от нова техника, ново оборудване, нови мебели.
слава Богу, в възможността да го направим е включена и територията около Дома на културата, т.е. ще имаме не само реновиране на сградата и на съоръженията и на инсталациите, а ще имаме и едни съвременни въздействия върху всичко, което е паркова площ около дома. 2015, казах, пролета, трябва да получим завършения инвестиционен проект. В края на годината ще кандидатстваме пред оперативна програма Региони в растеж, която е следващата оперативна програма от 2014 до 2020. И аз вярвам, че 2016 ще започне този мащабен за много милиони ремонт на Дома на културата. Така че да си пожелаем това, което днес споделям с вас като дейности, като планове, да не събере след няколко години, да открием реновирания, усъвременен, енергоефективен с достъп за всички хора Дом на културата. Честито на всички, честито на колектива, желаем лично щастие, здраве, а творческите успехи те винаги са съпровождали Дома на културата. Честито! Благодаря, госпожо Рачева. Сега имам изключителното удоволствие да ви представя Габровският камерен оркестър с диригент Иван Стоянов. Тяхната история започва и се пише именно тук, в Дома на културата. Ще чуем два български танца от Емил Табаков.